Глава 41. Връщането в града ми отнема почти двойно по-дълго време от идването до тук. Движението по I-12 пълзи едва-едва, а надлезът на дезерото Пончар Трейн прилича повече на паркинг, отколкото на почти 30 км в път. Не че съм изненаден. Мардигра е само след няколко дни и от цялата страна насам се стичат стотици хиляди души, за да вземат участие в този великолепен празник. Само да знаеха какъв ад може да ги очаква тук. Заседнал съм в задръстването след детелината за I-610, затварям очи и ги разтърквам здраво. Най-сетне отбелязвам реален напредък в разследването, но все още съм на километри от каквито и да е окончателни отговори. Или подробности, които могат да ми свършат някаква работа. Всичко това започва да ме подлудява. Имам чувството, че съм събрал всички парчета от пъзела и мога да ги пипна. Но не и да ги видя, защото съм затворен в напълно тъмна стая. Мога да гадая за формите им, но нямам представа как изглеждат другите парченца около тях, които ме дебнат в мрака. Търсенето ми на копелетата, които съсипаха караваната и нараниха Марлин, също е в застой. Самата мисъл ме кара да кипвам от гняв. Но пък от цялата работа спечелих среща с Венеса. Все е нещо, което ме подсеща. Изваждам телефона си и набирам номер. Гордън Андрюс вдига на четвъртото позвъняване. Кейлъб, ти направо ми четеш мислите, казва той с весел смях. Деда беше така, отвръщам. Частните разследвания щяха да бъдат доста по-лесни. Не знам как издържаш, час след час, ден след ден. Той отговаря. Е, точно този частен детектив, с когото говориш в момента, винаги намира време да хапне нещо вкусно и да пие нещо още по-вкусно. Но да се върна на въпроса. Щях да ти се обаждам. Какво става? Питам. Най-сетне ми се отвори възможност да проуча онзи Лукас Дот и жена му, разказва ми смек, възпитан глас. И да ти кажа, момко, с такива приятели. Наострям уши. Изправям гръб и примижавам, когато вцепенените ми мускули надават шумно оплакване заради първото ми качване на кон и двата побоя, които изтърпях през последните няколко дни. Около тази част на магистралата има множество дървета, малки къщички и магазинчета. Небето е облачно и почти се слива с далечния сив хоризонт. Лукас, изтърсвам аз, не ми е приятел. Крайно омаловажаване. Вече от седмица се срещам с прекрасната му жена зад гърба му. Е, какво научи, Гордън? Добавям. Първо държа да повторя, че на този етап всичко е само слух. Но, както казваше татко ми, ако се бори като алигатор и хапе като алигатор. Схващам. Слух. Добре. Давай. Привеждам се леко напред от нетърпение и стискам телефона малко по-здраво, докато той ми съобщава какво е открил за господин и госпожа Дот. Подробностите са оскъдни, но и общата информация е шокираща. И доста притеснителна. Ако обаче това, което ми казва, е вярно, то би обяснило много неща, не на последно място факта, че бракът на Венеса вече е провален и я прави нещастна, но тя не го прекратява. Гордън е насред изречението си, когато чувам тихо бипкане, което ни прекъсва. Някой друг ми звъни. Точно сега? Сериозно ли? Хвърлям поглед на екрана. Гордън, извинявай. Ще ти се обадя пак. Номерът е непознат и започва с областен код 318. Това е централна Луизиана, където е фермата на Емили Бодет. Чудя се. Прекъсваме, преди да съм казал здравейте. Детективе. Подема тя решително. Искам да знаете, че въпреки настоятелния съвет на адвоката си, наредих на счетоводителя си да ви изпрати нещо, което може да ви свърши работа. Поне се надявам. Проверете си имейла. Изпълнявам заповедта. В пощенската си кутия имам ново съобщение с символ на кламер отстрани, което ме развълнува. Тупвам с пръст екрана, за да се отвори съобщението. Прикаченият файл е таблица, огромна таблица с размер от половин гигабайт и заглавие KB Corp Finotch Original IFE G 2007-2017. Това, което си мисля, ли е? Питам, едва сдържайки радостта си, че съм успял да я убедя да ми прати документите. Всички пълни финансови отчети на компанията ми, отговаря тя. За последните 10 фискални години. Не смейте да споменавате пред федералните, че са у вас. И определено не го споменавайте пред откаченото ми семейство. Но ми кажете, ако имате нужда от още нещо. Аз? Да, непременно, обещавам. Благодаря ви, госпожице Бодет.
И не забравяйте какво ми предложихте, добавя тя. Ако откриете нещо, нещо необичайно, за което смятате, че може да заинтригува федералните власти, ще уведомите адвоката ми и мен самата. Ясна ли съм? Напълно, потвърждавам и осъзнавам, че говоря на въздуха. Затворила е. Няма значение. Току-що съм направил огромна крачка напред, получил съм документи, които може да ми помогнат да разбера какво става в семейство Нийдън, данни, които са способни да хвърлят известна светлина върху. Засилващ се хор от сирени отклонява вниманието ми и аз поглеждам в огледалото за обратно виждане, където светкат сините светлини. Заедно с всички останали шофьори отбивам колкото може по-вдясно, което не е никак лесно в такова задръстване. И все пак на пътя се отваря тясна пролука. Отново поглеждам в огледалото с очакването да видя една-две полицейски коли, може би линейка или пък автомобил на щатската полиция. Нищо подобно обаче не се задава насам. Идва конвой от високо проходими джипове хъмвита на Националната гвардия и камиони с ремаркета. Водят три хъмвита с включени червени и сини светлини над предното стъкло. Преброявам 20 превозни средства, които се изнизват покрай мен и продължат към сърцето на Ню Орлианс. Вече не съм щастлив. Ужасен съм от мисълта какво може да се случи през няколкото дни до Марди Гра и съм смразен от мисълта, че дори и с подаръка от информация, който току-що получих, ще закъснея фатално. Натискам клаксона и се връщам на платното, където отново засядам в задръстването. Глава 42. Кой би предположил, че няколко стотин страници с счетоводни данни могат да бъдат вълнуващи? В момента, в който прекрачвам прага на дома си, отварям 9-10 доларовата бутилка вино код Дюрон, която си пазех за специален случай. Наливам си една чаша. После се тръшвам пред кухненската маса, включвам лаптопа и започвам да преглеждам числа. Нека да поясня, аз не съм съдебен счетоводител. Изобщо. Знам обаче как би трябвало да изглеждат счетоводните документи на един ресторант. Имам прилични познания за средните цени на едро за всякакви хранителни продукти, наясно съм какви са обичайните заплати в бизнеса и какви са средните нива на печалба. Точно за това 3 часа и също толкова чаши вино по-късно се чувствам адски обезсърчен. Прочел съм задълбочено всеки ред. Пресметнал съм всяка колонка. И всичко излиза чисто. Нищо не ми привлича вниманието. Ако Дейвид, или Били, или Емили, или който и да е друг от семейството, раздува разходи и отклонява по няколко долара всеки месец към терористична организация, то не е оставил следи в счетоводните отчети. С отвращение и нова чаша вино в ръка цъквам върху таблицата, в която са изброени благотворителните преводи на семейство Нийдън, подлежащи на деклариране пред данъчните власти. Както и очаквах, схемата на плащанията е много сложна. Преди няколко години помагах на щатската полиция на Луизиана в голям случай с присвояване на средства, затова знам, че този вид парични преводи се прави с цел намаляване на данъците и е напълно законен. Друг път обаче благотворителността е метод, който престъпниците използват, за да скрият съмнителни трансакции или да изперат мръсни пари. И така, гмуркам се в океана от цифри и проверявам изчисленията по 3 пъти. Отнема ми плътно 2 часа. И тук обаче всичко изглежда напълно чисто. По дяволите. Сигурен съм, че трябва да има нещо, затова отново се връщам на най-горния ред на таблицата и започвам да проверявам списъка с благотворителни организации, на които са превеждани пари, търсейки какъвто и да било признак за нередност. Според таблицата няколко десетки неправителствени организации са се възползвали от щедростта на семейство Нийдън през последните години. И не са само кухни за бездомници и хранителни банки, както би могло да се очаква от ресторантьорски род. В списъка присъства и организация, която предлага курсове по програмиране за ветерани от армията. Има друга, която се занимава с инициативи за ограмотяване на деца в общинските училища в града. И трета, за която, ако съдя по името Crescent 11 Care, предполагам, че се занимава с субсидирани медицински грижи и други услуги за по-бедните жители на града на полумесеца. Освен ако пускам търсене на организацията и замръзвам от ужас. Според уебсайта на Crescent Care полумесецът в името им е едновременно препратка към прякора на Нью Орлианс и към символа на исляма.
Мисията им е да осигуряват материална помощ и духовни насоки на пренебрегваното мюсюлманско малцинство в града, с особен фокус върху имигранти в затруднено положение и уязвими бежанци. Вижте сега. Не искам да прибързвам с изводите. Или пък да затъвам в грозни стереотипи. Но предвид всичко останало, което знам, тази благотворителна организация, получавала щедра финансова подкрепа от Дейвид Нийдън през последните 3 години през холдинговата компания на Емили, няма как да не ми се стори поне малко подозрителна. Трябва да науча още. В най-добрия случай от самия Нийдън в личен разговор на 4 очи. Но как точно да го направя? Последната ни среща приключи с един от телохранителите му от Мосад, насочил пистолет към главата ми. Чувствам се едновременно окуражен и изпълнен с съмнения. Ставам, за да се разтъпча. Правя една обиколка около кухненската маса и я удрям с ръка от безсилие. Пивам още малко алкохол, не вино, а щедра глътка бърбан от Кентъки, директно от бутилката. Вземам си телефона от плота и виждам, че наближава полунощ. Освен това съм получил съобщение. Толкова съм се съсредоточил върху финансовите доклади на Нийдъмови, че не съм го чул. Тупвам екрана и то се отваря. Пратено е преди около час. От Ванеса. Дано караваната се оправя, пише тя. Кога ще те черпя вечеря? Въпреки облаците, които ме притискат от всякъде, тези няколко думи ме огряват като слънчев лъч. А ухиленото намигащо личице извиква широка усмивка на устните ми. Освен това ми дава и една рискована идея как да ударя с един куршум 2 зайка. По принцип много внимавам да не смесвам неофициалните си професионални дела с удоволствията. Само че това може да се окаже единственият ми шанс да се видя с Дейвид Нийдън. Да не говорим, че може да доведе до обратен ефект в особено големи размери. Възможно е да ми провали шансовете да спра атаката на Мардигра и да се сближа с Ванеса. Но не си ли струва? Пръстите ми застиват за момент над екрана на телефона. Преди да успея да си променя решението, написвам. Мерси. Утре става ли? Имам едно място предвид. Глава 43. Ванеса ме чака пред ресторанта. Носи ярко червена рокля и се откроява сред тълпата кандидати за маса като фар в бурна нощ. Туалетът е едновременно елегантен и закачлив, сериозен и забавен, точно като нея. И определено подчертава формите й. Когато ме вижда да се приближавам, миловидното й, красиво лице избухва в смях. Кейлъб, какво, в името Божие, е това на лицето ти? Майснон, мадемазел 12, казвам аз в абсурдна имитация на анимационния скунг с Пепе Лепю. Името ми е Морис Лафондю. Да бъда ваш компаньон тази вечер, ще бъде Ангранд Плайсир 13. Тя подпира ръце на хълбуците си. Да ми беше казал, че ще идваш маскиран. О, моля ви, мадмоазел. Вие винаги сте маскирана, като кралица на красотата. Хващам я нежно под ръка и я повеждам към ресторанта. В повечето елитни заведения гледката на мъж на средна възраст с позлатена карнавална маска на лицето и с корона от пера в цветовете на дъгата би предизвикала повдигане на вежди. Това обаче е Нью-Орлианс по време на карнавала. В този период важат съвсем други правила. Ресторантът е солар, който сервира храна от висока класа в уютна обстановка от не чак толкова висока класа. Намира се близо до френския квартал и само на няколко пресечки от мястото, където току-що е приключила безумно пищната процесия на Крю Морфей. Салонът на ресторанта е пълен с маскирани участници в процесията и зрители, всички дошли да хапнат изключителни ястия. Изумително е, но аз съм сред по-консервативно облечените. Здравейте, имаме резервация за 8 часа, казва Ванеса на салонния управител. На името на Лукас Дот. Преди да я осъдите, имайте предвид, че идеята да използва името на мъжа си, за да резервира маса в последния момент, беше моя. Повеждат ни през салона. Той е пълен с кичозни предмети като автомобилни номера от 40-те години на 20-ти век и пластмасов скелет с фланелка на Сейнтс. Когато се настаняваме на уютната си маса в ъгъла, Ванеса пита. Наистина ли ще останеш с маска цяла вечер? Разбира се. Това е част от тукашното изживяване, не мислиш ли? Добре, съгласява се тя. Не би трябвало да го признавам, но за мен част от изживяването да вечерям с теб, Кейлъб, е да те виждам. Истинското ти лице. Комплиментът ти ме кара да се изчервя. Дори се изкушавам да сваля глупавата маска на мига. Но не мога. Още не.
Ако го направя сега, ще е твърде рисковано, а аз не мога да си позволя повече рискове тази вечер. До масата застава висок, червенокос келнер. Добър вечер и добре дошли в Солар, казва той. Да ви предложа ли винена листа и менюто с коктейли? Не, благодаря, отговаря Ванеса. За мен само сода слайм. Наистина ли? Питам я и накланям изненадано глава. Сигурна ли си? Ресторантът е прочут с екзотичните си коктейли. Дявол го взел, самата дума Солар значи пиян. Съвсем сигурна, потвърждава тя. Няма да пия. Тоест, няма да пиеш тази вечер? Или никога? В гласа й се появява остра нотка, когато заявява. Хайде да сменим темата, става ли? Сега пък се чувствам като пълен идиот. Сигурен съм, че знам какъв е проблемът, но не държа да ми го каже. Поне за сега. Поръчвам на келнера две соди слайм. След кратко обсъждане помежду ни поръчваме вечерята. Решаваме да си поделим две предястия. Пържени шишчета темпура от тиквички, поръсени с кадифено мекарачешка ремолада, изкаридани бухтички с доматено конкасе снопски кулинарен начин да се каже накълцани наситно. Основните ни ястия ще са риба меч с сос амандин в цитрусова глазура, ястие, обещаващо да е едновременно пикантно, хрупкаво и сочно, и пресен агнешки котлет клемансо върху легло от подлучени гъби, грах и картофи на филийки. Както и очаквах, храната е великолепна. Но компанията е още по-великолепна. Тази вечер у нея има една безгрижна игривост, която досега не съм забелязвал. Разговорът ни върви съвсем леко. Разказва ми за магистърската си степен по история на ренесансовото изкуство от Нью-Йоркския университет. Дипломната й работа, каква изненада, е била за използването на образи на храни и напитки в творбите на Микеланджело. Споделяме си спомени от детството, нейното, протекло в богаташко предградие на Лонг-Айланд, моето, в порутена къща буквално на един хвърлей от тук. Споделяме си моменти от най-хубавите си пътувания. Най-вкусните храни, които сме яли. Любимите ни долнопробни филми. И така нататък, и така нататък. През цялото време я карам да се усмихва и да се смее и я насърчавам да споделя повече. Когато си предаваме една чиния от ръка в ръка, за миг се докосваме. По-късно ръцете ни се докосват още няколко пъти без участието на храна. И се задържат една в друга. След като келнерът отнася съдовете от десерта ни, печен на фурна сладкиш, пълнен с смокини, на име Бланк Манш, и шоколадова торта нощ, толкова лепкава, че зъбите ми залепват едни за други, и казвам. Добре, сега вече ще ти дам това, за което си дошла. О, Боже, колко си противен! Възкликва тя, дръпва се назад и си закрива очите. Вечерята е опропастена. Мисля, че ще повърна. Аз се преструвам на смазан от мъка. Съжалявам, отронвам. Такъв ме е създал Господ. Можеш ли да ми простиш? Посягам напред и погалвам ръката и над лакътя. Освен това безсрамно я поглеждам с очите на бито куче. Така и обаче не й отдавам пълното си внимание. През цялата вечер държа под око един мускулест, облечен в костюм мъж с близкоисточни черти, който бавно обхожда салона. Изглежда, че сега, след като съм свалил маската, ме е забелязал. В момента говори в микрофона на китката си. Вероятно съобщава на останалите от екипа на охраната, сигурно съставен от други бивши агенти на Мосад, за присъствието ми. Поне така се надявам. О, забравих да кажа, Солар е един от ресторантите, управлявани от Дейвид Нидън. Човекът, с когото отчаяно искам да разговарям във връзка с предстоящата атака. Точно в момента е достатъчно да си седя на мястото и да го оставя той да дойде при мен. Без жената, която ме придружава, да разбере, че съм го планирал от самото начало. Глава 44. Келнерът ни слага сметката на масата. Аз посягам да я взема, но Ванеса я дръпва толкова бързо, че усещам повей на вятър. А, не, обажда се тя закачливо. Сделката си е сделка, Кейлъб. Помисли за всички вкусноти, с които ме храниш ти напоследък. Не е честно, отвръщам. Аз ти сготвих само два сандвича и една-две лъжици царевична каша. А това тук е разточителна вечеря от три ястия. Тя обаче настоява. Слага кредитната си карта върху сметката и казва. Така или иначе ще го броя за фирмен разход. Ще накарам съпруга си да плати. Когато келнерът се връща с касовата бележка, виждам, че сега охранителят е застанал до въртящата се врата към кухнята. Наблюдаваме внимателно като снайперист, който се готви за изстрел.
Разпознавам мъжа до него, който му шепне нещо на ухото. Това е шофьорът на Дейвид Нидън. Същият израелски задник, който преди 2 дни ми тикна пистолет в лицето на задната седелка на Линкълна. Това означава, че Дейвид е пристигнал преди малко. Отлично. Точно както се надявах. Трябва да се отмия в туалетната, предупреждавам Ванеса. Става ли да се срещнем отпред? Изправяме се и се разделяме. Аз тръгвам към туалетните, докато тя излиза навън. После сменям посоката и поемам към бодигардовете на Дейвид. Здравейте, господа, поздравявам. Струва ми се, че шефът ви ме. Буф! С едно бързо движение шофьорът забива юмрук в корема ми. Превивам се надве. Опитвам се да си поема въздух. Очаквам нов удар. Знам, че не ви очаква, господин Руни, отбелязва шофьорът. Гласът му е силен, овладян. Но иска да ви види. Двамата ме повеждат към кухнята, пълна с суетящ се персонал, и ме въвеждат в тесен, тъмен склад. Заемат позиции пред вратата, а аз виждам Дейвид Нидън, застанал насред помещението до пирамида от бутилки с сос Беарнес. Голяма змия си, Руни, заявява той мрачно. Ами не е лесно човек да си уреди среща с теб, отвръщам аз. Още се боря за глътка въздух и да не повърна чудесната вечеря, която току-що съм изял. Приемам, че си получил съобщенията, които ти оставих с нощи, тази сутрин и след обеда. Получих ги, потвърждава той и скръства ръце. Значи заплашваш да пуснеш фалшиви финансови данни на Times Picayune, които ме свързват с убит терорист? Я стига глупости. Това е най-абсурдното и обидно нещо, което някога. И въпреки това веднага хукна насам, за да ме видиш в мига, в който се появих в един от ресторантите ти, посочвам. Слушай, Дейвид. Данните са истински. Ако не бяха или ако ти нямаше какво да криеш, сега нямаше да водим този разговор. Бледото му лице се стяга, или от нерви, или от ярост. Или от двете. Нищо не крия. Но една клеветническа статия. Помисли само как ще навреди на ресторантите ми. Ти по-добре от всички би трябвало да знаеш как осъждането в очите на обществеността може да унищожи всяка кариера. Пристъпвам към него и казвам. Не желая да съсипвам бизнеса ти. Опитвам се да разкрия терористична клетка, преди да е станало твърде късно. Обясни ми тогава защо един богат, консервативен, параноичен кулинар с охрана, достойна за престолонаследник, праща пари на Ислямска фундация от бедните квартали, която се грижи за бедните бежанци. Той придобива объркан вид. Ислямска фундация ли? Какви ги говориш? Не се опитвай да лъжиш, Дейвид, притискам го. Превел си 12 000 долара на Crescent Care през 4 различни кухи фирми. Достатъчно, че да се закупят няколко стотин килограма изкуствен тор 14. Цели каси барут. Десетки тенджери под налягане. Господ знае какво друго. Това е единственият ти шанс да излезеш чист от блатото и да спреш атаката, преди да е станало късно. Прави още една крачка към него. Той обаче не помръдва. Всъщност започва да се усмихва. Струва ми се, че изпаренията от готвенето в онази твоя ратайка са ти замъглили мозъка, казва меко. Имаш ли представа на колко фундации съм превеждал пари през живота си? Тази Crescent, която спомена, изобщо не съм я чувал. Но щом съм им дал пари, не се съмнявам, че вършат блестяща работа. И напълно законна. Той си поема дъх. И се ухилва лукаво. Докато те слушах, звучеше, все едно си надушил гореща следа, продължава. А ти нямаш нищо. Сега си взема и маската и лъжите и се махай от ресторанта ми. Инстинктите ми подсказват, че копелето лъже. Той е толкова побъркан на тема контрол, че не се и съмнявам дали знае колко точно са салфетките във всеки един от ресторантите му. Знае марката на писуарите във всяка туалетна. Със сигурност знае къде отиват парите му. Изпитвам внезапното желание да му извия врата и да не го пускам, докато не ми признае истината. Стига пред вратата да нямаше двама въоръжени бивши командоси. Не се притеснявай, обаждам се. Друг път няма да стъпя тук. Не се стърпявам и добавям. Тиквичките бяха пресолени, а агнешкият ми котлет беше сух. Той се усмихва. Благодаря за отзива, готвача убиец. Може би някой ден ще се прежаля да сервирам кучешки лайна от каравана. Прави пауза и нанася последен удар. Или да тръгна след нечия чужда жена. Юмруците ми сами се свиват. Сега наистина искам да му извия врата. Че и по-лошо.
Но запазвам самообладание. С цената на огромни усилия. Обръщам се и излизам от склада. Ескортиран съм от двамата му бодигардове по обратния път през кухнята. Този път обаче те ме завеждат пред изхода само за персонал. Вратата се отваря към мрачна, тиха уличка. Осъзнавам, че тук няма никой, и се завъртам. Вдигам юмруци и се подготвям за удара. Само че двамата израелци просто ме гледат. После затръшват тежката врата в лицето ми. Сега, когато съм останал сам, ме спохождат две мисли. Първо, сега съм по-разтревожен от когато и да било. Второ, и тиквичките, и агнешкият котлет бяха съвършени. Глава 45. Извинявай, че те накарах да ме чакаш, казвам на Ванеса, когато стигам при нея пред ресторанта. Тя стои с гръб към мен. Виждам обаче, че дъхът ти образува пара. Странно. Февруари е, но това е Ню Орлианс. Температурата тази вечер е приятна, около 17 градуса. После виждам откъде е парата. Тя хвърля угарка от цигара на тротуара. Ако слухът, който Гордън е споделил с мен, е верен, определено трябва да откаже пушенето. Очевидно е обаче, че не е редно да го споменавам. Ето защо се усмихвам и добавям. Ти май си пълна с противоречия. Изкуствовед в хранителната индустрия. Нью-йоркчанка в голямото спокойствие. Не пиеш, но пушиш. Тя прави гримаса. Пропуших през последната година в университета. Какво да ти кажа? Плътта е слаба. Всичките ми лекари ме умоляват да ги откажа. Всичките ти лекари ли? Питам. Какво значи това? Вижте сега, това не е въпрос, с който я хващам натясно. Просто проверявам колко е склонна да разкрие за себе си. Класическа техника от стаите за разпити, пригодена за романтична ситуация. Исках да кажа. Ами, всеки път, когато отида на лекар, те. Не че ходя често, просто. Няма нужда да ми обясняваш, уверявам я. Пристъпвам по-близо и слагам ръка на рамото й. Освен това, продължавам, където има дим. Вероятно има и нещо загарящо на професионалната печка от неръждаема стомана с 6 котлона. Тя извърта очи заради жалкия ми опит за шега. После се усмихва. Благодаря ти за тази вечер, Кейлъб. Прекарах чудесно. Минало време. Да не искаш да кажеш, че вечерта е свършила? Тя ме поглежда многозначително. А ти да не искаш да кажеш, че не е свършила? Честно казано, планирах да се сбогувам с нея пред ресторанта. Да приключа срещата, докато ни е приятно. След сблъсъка с Дейвид нямам търпение да се потопя отново в разследването си. Да открия какво, по дяволите, крия и защо. Но когато съм застанал толкова близо до нея и попивам красотата и подмъждивата оранжева светлина на уличните лампи, не мога да се сдържа. Моята плът е много слаба. Мислех си да се поразходя из френския квартал, за да посмеля храната, казвам. Много ще се радвам, ако се присъединиш към мен. Тя се усмихва. Смятай ме за присъединена. Поемаме на изток по Сейнт Чарлз Авеню, по един от последните маршрути на таз вечерния парад. Процесията е свършила преди часове, но тясната улица все още е пълна с зрители. Почти всички са накичени с манистени гердани и държат чаши с алкохол. Докато вървим през тълпата, групичка пияни колежани минава между нас. Налага се да ги заобиколим и за няколко секунди се оказваме разделени. Когато отново се събираме, аз възкликвам. Олеле, ето къде си била. Липсвах ли ти? Тя се смее. Страшно, Кейлъб. И за да не се повтори. Ванеса плъзва малката си мека ръка в моята и я стисва леко. Простичък жест, който ме сварва неподготвен. И ме изпълва с радост. Ръка за ръка свиваме надясно по канал Стрит и навлизаме в френския квартал. Забелязвам, че по тротуарите са наслагани метални полицейски барикади. Контрол на тълпата. Виждам и няколко униформени. Неколцина от щатската полиция на Луизиана на обход. Двама конни полицаи от Нью-Орлианското управление, които държат района под око. Сигурен съм, че в тълпата има и ченгета под прикритие и след срещата с конвоя на Националната гвардия съм сигурен, че са се установили някъде наблизо като обр, отряд за бързо реагиране, ако нещо се случи. Фактът, че всички са тук, всъщност е добър. Но ей богу, ако наистина стане нещо лошо. Защо сте увесили нос, господине? Пита Ванеса. Наред ли е всичко? Отърсвам се от апокалиптичните си страхове и се насилвам да се усмихна. Точно тук и сега. Всичко е съвършено.
След няколко пресечки стигаме до Бърбън Стрит, улица, чието име се е превърнало в синоним на невъздържаност. Естествено, улицата е пълна с шумни, подивели купонджи. Крещят и подсвиркват. Колежанчета с спортни екипи се блъскат и се провикват към балконите, на които са се натрупали гроздове пияни хора, размахали манистени гердани. Момичешки групи, празнуващи момински партита, красиви, невинни девойки с ленти през гърдите и тяри, залитат по улицата на високите си токчета и внимават да не паднат и да не си разлеят напитките. Проблясъци на светкавици, увековечаващи жени, разголили гърди заради привилегията да получат нани с ефтини маниста. Банди и диджей, вкопчени в музикални дуели, ни заливат с вълни от мелодии през отворените врати и прозорци на баровете. Не съм сигурна, че имам сили за това тази вечер, обажда се Ванеса и спира на един ъгъл. Съжалявам. Става късно. Може ли да си тръгваме? Стигнали сме кръстопът. В повече от един смисъл. На езика ми трепти покана да дойде с мен у дома. Но не искам да избързвам с Ванеса. Ситуацията е деликатна, тя е омъжена, а моето внимание вече е раздвоено. Звучи като добра идея, съгласявам се неохотно. Аха. Да. Така е. Освен. Устните й се извиват в намек за усмивка. Искаш ли да се отбиеш у нас за едно питие преди лягане? Правя страхотна сода с лайм. Тази част от Бърбън Стрит е тъпкана с народ, шумна и задушаваща. По някакво чудо на науката или любовта обаче чувам думите и съвсем ясно. Хващаме се по-здраво за ръце и си отиваме. Глава 46. Вземаме си колите и караме до къщата, която тя дели с Лукас в Гарден Дистрикт. Сградата е класическа къща-близнак с бежова фасада и бледорозови капаци на прозорците. Начинът, по който цветовете на къщата отразяват лунната светлина, я карат да изглежда като... Ами като нещо вълшебно, излязло от фентъзи филм с магиосници, елфи, красиви девойки и героични войни готвачи. Паркирам отпред и оставам за малко в колата, за да си събера мислите, преди да вляза. Откакто се разведох с Марлин, за пръв път се чувствам толкова добре с друга жена. Дори мога да си представя бъдеще с нея. Но в същото време си мисля, какви ги върша, по дяволите. Моментът е тотално неподходящ. Обстоятелствата са не по-малко кошмарни. За Бога, тя е омъжена. Иска ми се ситуацията да е различна. Отчаяно ми се иска. Но съдбата ми е раздала точно тези карти. Знам, че ако не ги изиграя, ще съжалявам до края на живота си. Ванеса ме посреща на вратата с здравей и нежна целувка по бузата. Води ме в дневната, която е обзаведена в еклектичен южняшки стил, викторианско канапе за двама и старинни френски столове от ковано желязо. Светлините са приглушени, а от напълно истинския грамофон в един ъгъл долитат звуците на джаз композиция за пиано в изпълнение на Art Tatum 15. Седни, казва тя. Ей, сега се връщам. Аз се подчинявам и се отпускам на едно издуто зелено канапе. После си поемам дълбоко дъх няколко пъти. Направо трепере от вълнение като гимназист, най-сетне останал насаме с дамата си на абитуриентския бал, след като са я обявили за кралица на вечерта. Ванеса се връща с две малки чашки с сода и лед, придружени от филийки прясно нарязан лайм, огънати на ръба. Подава ми едната и вдига своята за наздравица. За Майами, обявява тя. Аз сбръчквам нос. Ами добре. Хубав град и така нататък, но защо? Лукас е там. Поне тази седмица. Търси локации за нов кубински фюжън ресторант. Надявам се да му отнеме много време да намери най-добрата. Ще съм доволен и само ако тази вечер не се прибере. Смеем се и чукваме чашите. После тя се обляга на канапето. Подвива крака като котка и слага ръка на коляното ми. Трябва да ти призная, Кейлъб, че се чувствам малко странно. Нещо не е наред с коляното ми ли? Тя го удря игриво. Обикновено не правя такива неща. И като казвам обикновено, имам предвид, че никога досега не съм правила такова нещо, никога. Не и откакто се омъжих за Лукас. Няма нужда да бързаме, ако не искаш, уверявам я. Може ми изобщо да не продължаваме, ако смяташ, че така ще е най-добре. Тя прехапва устни и се замисля. А ти как мислиш? Оставям содата, поемам ръцете и в своите я поглеждам в очите. Ще ти кажа нещо, което научих от годините работа в полицията. Никога не можеш да знаеш какво ти готви животът. Затова, щом видиш нещо, което желаеш, е най-добре да действаш. Тя извръща очи.
После отново вдига глава към мен. Погледите ни се преплитат. Напрежението помежду ни расте. Аз се привеждам леко напред и приглаждам кичур от косата и за духото. Погалвам меката и розова буза с палец. Сега тя се накланя към мен. По-близо. И най-сетне. Целуваме се. Отначало колебливо. Но нещата бързо ескалират. Ръцете ни започват да шарят по телата и да ги проучват. Откопчават се копчета. Дърпат се ципове. Изведнъж тя спира. Чакай. Хайде. Хайде. Аз също спирам, притеснен да не съм прибързал. Притеснен, че тя е започнала да се двуми. Ванеса обаче продължава. Хайде да се преместим в спалнята. С смях и откраднати целувки се придвижваме по коридора към спалнята. Докато я водя към леглото, погледът ми попада на голия и торс, където виждам назъбен белег в формата на L от дясната страна. Което потвърждава казаното от Гордън. Опитвам се да бъда деликатен. Предполагам обаче, че е забелязала, че съм видял белега. Покрива го с длан, внезапно смутена. Грозната ми бойна рана ли гледаш? Съвсем не, отвръщам. Навеждам се към нея и потърквам нос в шията й. Всичко пред очите ми е красиво. Глава 47. На следващата сутрин се събуждам по изгрев слънце. Не че спахме кой знае колко. Измъквам се от леглото и се обличам колкото може по-тихо. Ванеса тихо похърква до мен. Не искам да я будя, но и не искам да се измъквам навън, без да се сбогувам. В миналото съм правил този номер с жени, които не исках да виждам втори път. Но не бих го направил на жена, по която си падам все повече. Заобикалям леглото и се взирам в тази изумителна дама. Разрешената коса. Поръсения слунички нос. Гърбът ти, който леко се издига и се спуска. Никак не искам да я будя и за щастие, не ми се налага. Сякаш е усетила, че я гледам, защото отваря очи и се усмихва сънливо. Добро утро, измърморва. Тръгваш ли си вече? Не ми се иска, казвам. Повярвай ми, но имам работа. О, я стига, отвръща закачливо тя. Наистина ли предпочиташ зеленчуците пред мен? Караваната ще остане в сервиза още няколко дни, отговарям. Междувременно. Правя една услуга на бившия си шеф от полицията. Проверявам деликатен случай, с което той няма как да се заеме. Не може да е чак толкова спешно. Само ако знаеше. Тя игриво посяга към катарамата на колана ми, а в моето съзнание изникват образи от снощната ни разходка из френския квартал. Десетки хиляди невинни хора. Неподозиращи, че скоро може да се окажат в чудовищна опасност. С силна неохота аз хващам ръката й, спирам я и целувам опакото на дланта й. С нощи прекарах чудесно, изричам. Хайде пак да се видим, и то скоро. Тя кимва с сънена усмивка. Целувам челото и после устните. А после си тръгвам. Не искам да поглеждам назад, защото знам, че съм достатъчно слаб да се обърна и да се върна в леглото при нея. Пътуването до вкъщи в този ранен час ми отнема по-малко от 10 минути. Моята кола е една от много малкото по улиците, а аз се прозявам от недоспиването, но не се оплаквам. И от липсата на сутрешната си доза кофеин. Когато обаче свивам по моята улица, виждам кола, чието вид на мига ме разсънва. На стотина метра от къщата ми е паркиран черен правителствен джип. Пак проклетите федерални. Чакат да се появя, без съмнение, за да ми потрият още малко сол на главата, а агент Морган да ме наругае, задето отново съм му попречил на работата, и то при положение, че аз върша неговата, при това по-добре от него самия. Аз първи открих фарзат. Получих финансовите отчети на ние дъмови. Разкрих онова, за което подозирам, че е схема за пране на пари, управлявана от Дейвид, и го накарах да се поизпоти. И го свърших сам. Но ей толкова съм от разкриването на целия случай. ФБР трябва да го знае. Глупаво е от тяхна страна да ме държат на страна, при положение, че мога да им бъда полезен. Все още не разбирам защо го правят. Но няма значение. Последното, което ми трябва в момента, е някой държавен служител да ме спъва и да ме забавя. Или да ме следи и да пречи на моята работа. Искаше ми се да се отбие у дома за един душ и преобличане. Вместо това профучавам по край къщата. Сега искам да отида другаде. И да говоря с едни хора. Макар да имам мрачното усещане, че те няма да са особено разговорливи. Нищо. При такива високи залози си имам начин да. Убеждавам. Глава 48. След един час спирам пред мрачна сграда от червени тухли.
Боята е селющи. Рамките на прозорците са напукани. Стените са надраскани с графити. И въпреки това тази постройка е най-приятната на въпросната улица. Намирам се в Мид-Сити, бедняшки район на Нью-Орлианс, до който не припарват туристи. Тук живеят най-вече работнически семейства, етническото разнообразие е огромно, наймите са ниски, а населението от имигранти се увеличава с бързи темпове. Идеално място за една ислямска фондация, решила да помага на общността. Или да установи параван за други дейности. Кресънт Кеър не посочва адреса си на сайта и на страницата си във Фейсбук. За да открия този адрес, се наложи отново да се заровя в финансовите документи, които ми даде Емили Бодет. Сега разглеждам сградата и виждам, че няма табела. Може да е пропусната от съображения за сигурност. Но може и от фондацията да не искат да привличат внимание. Или пък е възможно да е маневра за заблуда на противника. Защото фондацията има какво да крие. Все още е много рано, няма 8:30. В сградата не свети. Решавам да почакам отвън, да видя дали някой ще дойде, което, за съжаление, може да отнеме доста време. За мой късмет, по пътя насам минах покрай едно не особено известно заведение – Хоанг Фам кафене и пекарна. Там правят най-великолепните, топящи се в устата виетнамски банички и сладкиши на това полукълбо. С апетит хапвам хрупкавата пикантна баничка с месо на име B-A-O-N-H, Pat-A-O-S-A-O, A-O и няколко си H-A-O-T-R-A-O-Y-N-A-O-S-I, сиропирани, желирани оризови топки, поръсени с сусам. Прокарвам закуската с айс кафе във виетнамски стил, сладко, гъсто и силно. Тъкмо си изтупвам ръцете, когато зървам един по-възрастен от мен, шкембест мъж да приближава с куцукане вратата на сградата. Има близкоисточни черти, рунтава бяла брада и маслинено-зелената коиях на главата, плетена шапка, която носят силно религиозните мюсюлмани. Облечен е с бели панталони и късо черно сако. Когато започва да отключва вратата, аз кимам доволно. Тук работи. Сигурно ще се окаже добър източник на информация. Преди да изляза и да се представя, отключвам жапката и взимам оттам 9-мм си Смит и Уесън от серията за армията и полицията. Затъквам черния пистолет в колана на джинсите ми и го покривам с ризата. Да, мъжът изглежда възрастен, бавен и сам самичък. Но аз не възнамерявам да рискувам. И няма повече да играя разни игрички. Ас-салам алайкум, казвам аз, избрал да подходя към мъжа с учтивия арабски поздрав, докато вървя към него. Ва алайкум салам, отвръща той с предпазлив поглед. С какво мога да ви помогна? Нали това е седалището на Кресънт Кеър? Питам. Аз съм Грег Кол, репортер от сайта Нола Нюз. Пиша статия за вашата организация и имам няколко въпроса. А, съжалявам, аз съм офис менеджер тук, отвръща той. Трябва да говорите с шефа. Няма проблем, казвам и му отправям широка усмивка в опит да го успокоя. Как мога да се свържа с него? Той. Не е в страната, отговаря мъжът. Но ще се върне след няколко седмици. Няколко седмици, а? Колко подозрително удобно. Продължавам, воден от интуиция. Нали става дума за Салил Ел-Шариф? Това е името, посочено като материално отговорно лице на фондацията в отчетите на Ние Дъмови. Мъжът пред мен не продумва, но нервният му поглед ми казва доста. Пристъпвам напред и продължавам. Защо имам чувството, че в момента гледам именно него? Той отрича. Чувството ви е грешно. Нима. Силно се съмнявам, тъй като намерих снимка на Салил Ел-Шариф след много подробно търсене в интернет. Човекът на онази снимка прилича на вас, чак до рунтавата бяла брада. Което значи, че вие сте или Салил Ел-Шариф, или неговият брат-близнак. Кое от двете? Изражението на мъжа леко се променя в физиономия, която съм виждал хиляди пъти в кариерата си. Това е изражението на престъпник, който току-що е бил разкрит. Макар че няма как да предполага, че го лъжа. Доколкото ми е известно, в интернет няма нито една снимка на Салил Ел-Шариф. Този тип обаче очевидно не го знае. Виждам, че сте ме проучили, примирява се той. Много добре. Какво искате да знаете? Всичко, отговарям аз. И леко повдигам ризата си, за да покажа скритото оръжие. Очите му се разширяват от изненада. Оглежда се нагоре и надолу по улицата. Минават няколко коли, но на тротуара сме сами. Да влезем вътре, казвам аз. Бавно и полека. Глава 49. Ел-Шариф нервно ме въвежда в приемната.
Куцането му се е засилило и той няколко пъти се блъска в купчини натрупани картонени кашони. Стига до стената, щрака няколко контакта и флуоресцентните лампи на тавана се събуждат със съскане. Мястото е доста потискащо. По край стените са наредени няколко сгъваеми стола. На корково табло за обяви са забодени няколко стари брошури и снимки. Единствената украса е голям, избелял плакат с фотография на голямата джамия в Мека, закачена на отсрещната стена. Достатъчно дълго съм работил като детектив, за да видя веднага, че фондацията е само параван. Ние не държим пари тук, заеква той. Моля ви, ние сме само една бедна фондация. Просто помагаме на братята и сестрите си мюсюлмани, които тъкмо са пристигнали в страната. Аз пък мисля, че перете пари, Салил, отбелязвам аз. Помагате на терористи. Нервността му преминава в тих гняв. Трябваше да се сетя, казва той. Гласът му се засилва заедно с гнева. Глупав американец. Как смееш да ни обвиняваш в... Мисълта за хилядите невинни души, сред които съм вървял само преди часове, и собствената ми нетърпелива ярост ме надвиват. Блъсвам мъжа към тънката гипсова стена и събарям таблото за обяви на земята. Един откачен мултимилионер превежда хиляди долари на тази фондация. Крясвам. Защо? Какво, по дяволите, ще се случи на Мардигра? Нищо, доколкото знам, отговаря той. Аллах ми е свидетел. После плюе на пода и добавя, освен че цял ден ще цари пошлост и богохулство, които петнят исляма. А Ибрахим Фарзат? Питам. Той беше мюсюлманин беженец, който полагаше усилия да се нагоди към новия си живот тук. Точно типът човек, на когото вашата група помага. Или трябва да кажа вербува? Не познавам човек с това име, казва презрително Ел Шариф. А единствената кауза, за която съм вербувал хора, е каузата на мира. Търпението ми започва да се изчерпва. С кого се виждаше Фарзат? Какво планирате? Той се поколебава, затова аз отпускам хватката си. И вадя пистолета. Моля ви, кълна се, нарежда с умекнал глас. Не обичам насилието. Не съм терорист. Каквото и да се опитвате да откриете, не знам нищо. Може би някой друг тук знае, но... Именно, изтъквам, хванал оръжието така, че той да може да го вижда. И поради тази причина ще ми трябва документацията ви. Името на всеки, който някога е прекрачвал прага. Телефонни номера, адреси, имейли. Данъчните и финансовите отчети също. На хартия, дигитални, всичко, което имате. Веднага. Той преглъща. После кимва примирено. Всичките ни документи са в задния офис. Можете да изчакате тук или да дойдете с мен. Изсмивам се подигравателно. Хайде да се поразходим. Без да свалям пистолета, тръгвам с него по тесен коридор с по няколко отворени врати от всяка страна, които разкриват вътрешността на стай. Едната е мрачна, гола конферентна заличка с няколко копия на Корана, пръснати по масата. Друга прилича на стая за молитви, с навити на руло пъстри постелки, наредени до стената в ъгъла. Третата е нещо като забавачка, има конструктори лего, кукли и други играчки, разпръснати по мърлявия килим. Стигаме до последната врата в края на коридора. Той отключва и влизаме в мрачен, прашен офис. Когато включва лампата, разкрива пълния хаос, който цари вътре. Стаята е пълна с купчини хартия. Има метални кантонерки на видима възраст от по няколко десетилетия. Бежов настолен компютър върху бюро, което не изглежда по-ново. Ще започна с компютъра, предупреждава той. Ще отнеме около минута да се включи. Не ми трябва да го включваш, казвам. Просто ми го дай. Много добре. Той се пъхва зад бюрото и започва да дърпа кабели. Дейвид Нидън, изричам. Разкажи ми всичко, което знаеш за него. И това име ми е непознато, отвръща мъжът. Кой е той? Поклащам раздразнено глава. Инстинктът ми отново ми подсказва, че Салил ме лъже. Наистина не ми се ще да се налага да го нараня, за да науча истината. Но дали ще имам избор? Докато той приключва зваденето на кабелите, аз оглеждам планините от хартия в търсене на нещо, което може да се окаже полезно. Текстът по повечето от тях обаче е на арабски. Ще ми трябва и телефонът ти, добавям и се извръщам за момент. И всички останали компютри и таблети тук. Текстови съобщения, имейли, телефонни записи, всичко, което би могло. Чик-штрак. Това е звук,
който съм чувал по-често, отколкото бих искал. Зареждането на патрон в пушка-помпа. Глава 50. Инстинктивно залягам в мига, в който, дум. Едрокалибреният куршум изсвирва над главата ми. Вдигам пистолета си. Пук-пук-пук. Изстрелвам три куршума към Ел Шариф, скрит зад две кантонерки, и отчаяно се оглеждам за прикритие. Чик-штрак. Единственият ми реален избор е вратата зад гърба ми. Хвърлям се назад и се пъхвам зад вратата точно на време. Дум. Ударен съм, но това е просто гипсов прах, посипал се от стената, където се е забил куршумът. Пук-пук. Пук-пук. Отново отвръщам на огъня и после се изправям на колене, за да надзърна в стаята. Вътре вече си беше тъмно, когато дойдохме. Сега въздухът е изпълнен с дим. Видимостта е нулева. Чувам шумолене. Виждам сянката на Ел Шариф да се мята насам натам, но не го различавам достатъчно добре, за да стрелям. Не че съм сигурен дали изобщо искам да стрелям. По дяволите! Наистина ли ще ми се наложи да застрелям единствения си жив заподозрян? Салил, кажи ми всичко. Провиквам се. Помогни ми. И аз ще помогна на теб. Чик-штрак. Дум. Чик-штрак. Дум. Два поредни изстрела с помпата ми пречат да помръдна. Оставам напълно неподвижен и на остря муши. Докато не чувам пълната тишина. Тогава се хвърлям в действие. Нахлувам в офиса с насочен пистолет. И виждам, че стаята е празна. Зървам още една врата. Била е скрита зад една от кантонерките, където се е крил Салил. Сега е открехната. Трябва да се е измъкнал. Отварям вратата с ритник и излизам внимателно, насочил пистолета напред, като използвам два контейнера за смет за прикритие. Отворената врата води към пуст паркинг и улица зад сградата. И паркингът, и уличката са празни. Няма и следа от него. Сритвам най-близкия контейнер и изругавам на висок глас, след което млъквам и отново се заслушвам в опит да преценя в коя посока е тръгнал. Единственото, което чувам обаче, е далечното свирене на полицейски сирени. Възможно ли е да са за мен? Толкова бързо? Връщам се в сградата, за да се опитам да събера каквито доказателства мога и веднага се насочвам към компютъра в офиса. Мамка му. През него е минал едрокалибрен куршум. После виждам стационарен телефон, чиято слушалка е увиснала към пода. Чувам гласа на диспетчера. Добре ли сте? Можете ли да говорите? Какъв е случаят? Набрал е 911 на излизане. Значи сирените наистина са за мен. Страхотно. Крайно време е да се махам. Но отказвам да си тръгна с празни ръце, след като съм се разкарал чак до тук. Дръпвам няколко от чекмеджетата на кантонерките, само че всичките са заключени. Не разполагам нито с инструменти, нито с време да ги отворя. От ярост удрям едната кантонерка с пистолета. После се втурвам обратно в посоката, от която дойдох, към мрачната приемна. Полицейските сирени вече са по-близо. Не мога да допусна полицията да ме открие тук. Знам, че времето ми изтича. На вратата съм. Когато виждам на пода нещо, което ме кара да замръзна на място. На таблото за обяви, което съм съборил на земята, има няколко забодени снимки. Изглежда, са правени на някакво обществено събитие, организирано от Crescent Care. На една се вижда как група мюсюлмани чистят местен парк. На друга група жени мюсюлманки се усмихват пред камерата изпод забрадките. Носят стартови номера за 10 км маратон. А на трета снимка група хора, някои мюсюлмани, други не, позират прегърнати доскари за готвене на открито на брега на езерото Пончартрейн. Един от тях е Ибрахим Фарзат. Друг е Дейвид Нидън. За миг замръзвам, защото не мога да повярвам на очите си. Само че приближаването на сирените ме изважда от унеса. Коленича и откъсвам последната снимка от таблото. Пъхам я в джоба си и изхвърчам навън, прекосявам на бегом улицата и скачам в импалата. Запалвам двигателя, преди да съм затворил вратата. Натискам гъста и поемам по Орлиан Савеню. Усещам как адреналинът напуска тялото ми, докато сърдечният ми ритъм се успокоява и аз също започвам да се успокоявам. Шокът от последното ми разкритие обаче расте. Може би сбърках, като оставих Ел Шариф да избяга. Но пък намерих нещо по-ценно. Най-сетне. Доказателство. Глава 51. Ускорявам по Бенвил Стрит обратно към центъра на града. Умът ми обаче ускорява по-бързо и от колата.
Намачканата снимка в джоба ми не е достатъчна, за да ми осигури съдебна заповед за ареста на Дейвид Нидън. Дори за заповед за обиск на дома или ресторантите му не е достатъчна. Но, ей богу, уличаваща е. Изключително много. Снимката показва как е прегърнал през рама мъж, заподозрян от ФБР в тероризъм. Мъж, който само преди няколко дни беше намерен зверски измъчван и убит. Тя също така потвърждава подозрението ми, че Дейвид ме излъга. Наистина е превеждал тайно пари на подозрителна ислямска екстремистка организация. Нищо чудно, че се стигна до престрелка, докато се опитвах да науча нещо повече по въпроса. Но, дявол да го вземе, все още не разполагам с подробности, макар да съм по-сигурен от всякога, че групата на Дейвид, Фарзат и Ел-Шариф е замесена в планираната атака за Мардигра и Тодушия. Поне така мисля. Макар че започвам да изпитвам съмнения. Движението пред мен се сгъстява и аз забавям ход. Мислите ми също забавят ход. Е, добре. Ако Дейвид наистина финансира атаката на организацията, защо, да му се не види, ще допуска да бъде видян на тяхно благотворително събитие? Използвал е всякакви кухи фирми, за да си заличи следите. Излъга ме в лицето, когато му поставих въпроса директно. И след всичко това е позирал за снимка. Не се връзва. Тилът ми затуптява. Целият стрес от изминалата седмица, включително липсата на сън заради стимулиращите занимания от миналата нощ, започва да ми се отразява. Спирам на светофара, затварям очи и разтърквам слепоочията си. Единственото, което искам в момента, е да се прибера, да си взема горещ душ и да се преоблека. Но при толкова много човешки животи в опасност се чувствам виновен дори само, че съм помислил за себе си. И в бесен, когато се сещам за черния джип, паркиран пред къщата ми. Що за наглост от страна на ФБР да изолират така местните органи на реда? Особено при такъв сериозен случай. Безразсъдно. Глупаво. Направо отвратително. Знам, че Кънингам ми заповяда да не вдигам шум и да стоя на страна от управлението, докато работя по случая. За да има правото да отрече, че е знаел за въпросната работа и така нататък. Но майната му на всичко това. Рисковете са прекалено големи. Писна ми да играя на политика. Писна ми да се държа прилично. Изваждам телефона си с намерението да звънна на бившия си шеф. Виждам обаче ново съобщение от Ванеса. Пратено е преди около 20 минути. Което значи, че докато Ел-Шариф стреляше по мен, Купидон е изстрелил своята стрела. Снощи беше много вкусно, пише тя. И вечерята не беше зле. Имаш ли време за пикник на обяд в Джаксън Скуер? От теб сандвичите, от мен. Десерта. Изчервявам се, докато чета. Предложението е необичайно изкусително. Но, както винаги, моментът е абсолютно неподходящ. Не искам да отлагам втората ни среща, след като първата мина толкова добре. Само че, когато всичко това свърши, тя ще разбере. Поне се надявам да разбере. Пращам отговора си, с молба да отложим, и набирам номера на Кънингам. Той вдига на третото позвъняване. Руни. Изръмжава. Страхотно. Не съм обелил и дума, а той вече ми е бесен. Знам какво ще кажеш, шефе, започвам. Но първо ме чуй. Приближавам се. Съвсем близо съм до разкриването на всичко. Тръгнах по следата на парите. Открих и източника, и евентуалните средства. Но отново попаднах в задънена улица. Времето определено не работи в наша полза. Имаш ли нещо ново за мен, каквото и да е? Някакви нови следи? Мълчание. После чувам шумолене. Последвано от протяжна въздишка. В момента си го представям съвсем ясно. Как клати глава. Как почуква с късите си пръсти по закръгленото си шкембе. Как избърсва мехурчето слюнка от ъгъла на устата си. Така правеше винаги, когато се ядосаше на някое от моите изпълнения, както ги наричаше. Но после неизменно се успокояваше, защото знаеше, че изпълненията ми вършат работа. Той понижава глас и казва. И те се приближават. Говори се, че терористичната клетка се само настанява в изоставени сгради из целия град. Само че копелетата се местят непрекъснато и федералните не могат да ги засекат. Постоянно си сменят адресите. Чакай. Агент Морган ли ти разкри това? Питам. ФБР са започнали да споделят информация. О, моля те, изсумтява той. Те и часа не биха ми казали, ако ги попитам. Но слухът се потвърди.
През последните 72 часа регистрирахме скок в обажданията на 31 116 с оплаквания от среднощни полицейски проверки из целия град. Само дето не ги правим ние. Онзи ден дори получих гневно обаждане от семейство Грант. Онова семейство Грант. С други думи. Роднините на Дари Грант. Гангстерът, когато застрелях при изпълнение на служебния си дълг и заради когато напуснах работа. Същите, отвръща Кънингам. Та-така. Това е всичко, което знам. Друга помощ не мога да ти предложа, Руни. Ще ми се да имах нещо повече, но... Шефе, благодаря. Помогна ми предостатъчно. Веднага правя обратен завой, наред с свиренето на гуми по асфалта, и се насочвам към новата си цел, Сейнт Рок. Опасният квартал, където живее семейство Грант. Заради дългото наблюдение, което правих там, вече познавам квартала като собствената си каравана. Там е пълно с членове на войниците от Франклин Авеню, които искат да ме убият. Заклех се да не стъпвам повече на това място. Но ако в същия квартал скоро имало тайна проверка на ФБР, може да успея да намеря целта, която са проверявали. Да науча повече за терористичната клетка. Кои са членовете й? Къде са отишли? Как да ги хвана? Знам, че шансовете ми за успех са малки, но в момента нямам други възможности. Поемам си дълбоко дъх и казвам една молитва. Мили Боже, моля те, нека успея да се измъкна оттам жив. След това се сещам за един документален филм, който гледах миналата година, за първите американски полети в космоса и си спомням молитвата на астронавта, приписвана на Алън Шепард, първия американец в космоса. И те моля, Боже, не ми позволявай да оплескам нещата. Глава 52. Слизам от И-10 в западния край на Сейнт Рок, Елижън Филдс Авеню. Елисейските полета. Синоним на рая. Да бе. Точно това кътче далеч не е райско. Други части на града само на няколко километра от тук са тъпкани с туристи и купонджии. Лее се алкохол. Бизнесът процъфтява. Животът е хубав. Много хубав. Тук не съвсем. Улиците са тихи. Призрачни. Мрачни. Цветни, но запуснати къщи се редят от двете им страни. Някои от моравите са окосени. Повечето са потънали в бурени, изхвърлени детски играчки, ръждясали велосипеди и автомобилни гуми. Пред една такава морава виждам двама мъже, седнали на мърляв кожен диван. Подават си стъклена лула за дрога посред бял ден. Свивам по Норд Дербин Авеню и виждам ярък, крещящ виолетов надпис на една дървена ограда, който заявява: «Покръстих се, когато дигите се скъсаха». Пред надписа двама бездомници си крещят за телена количка от супермаркет, пълна с кутийки безалкохолно. Навлизам по-дълбоко в квартала и виждам групички на всеки ъгъл. Играят на зарове. Наглеждат си територията. Продават дрога. Доста от тях са облечени в жълти тениски, жълти шорти или имат жълти кърпи на главите. Цветът на бандата от Франклин Авеню. Дръпвам козирката на шапката с логото на Пеликанс, нью-орлианския баскетболен отбор, малко по-ниско над слънчевите очила и се снишавам на седалката. Стисвам волана по-силно с лявата ръка и отпускам дясната върху Смит Юесъна, затъкнат в колана на джинсите ми. Не търся неприятности, но съм готов да ги посрещна, ако те ме намерят. Свивам вляво по Спейн Стрит. И усещам как гърдите ми се стягат. Тук живееше Дари Грант с жена си. В малка сива къщичка по-надолу по улицата. Майка му и баба му все още обитават светло-синята къща на ъгъла. Ако някоя от тях се е обадила на Кънингам, за да се оплаче от късна полицейска проверка, значи къщата, която са проверявали, трябва да е някъде наблизо. Забавям скоростта и продължавам до края на улицата. Озъртам се за къща или гараж, опасен из жълта полицейска лента. Нищо. Свивам. Още веднъж. Обикалям още няколко улици. Все така нищо. По дяволите. Може би идването ми тук е било хем опасно, хем пълна загуба на време. И тогава ми просветва. Ако ФБР са правили проверки на подозрителни адреси из целия град, значи са действали по интуиция и каквото са научили от разни информатори, са го получили, като са обикаляли от врата на врата, все едно издирват избягал затворник. При положение, че ресурсите им вече са заети, бих се обзаложил, че нямат заповеди за обиск, не могат да претърсват обстойно всяка сграда, нито да я запечатват с лента на края. Което значи, че няма да успея да намеря адреса, който са проверили тук, в Сейнт Рок, седнал удобно в колата си.
Ще се наложи да погледна по-отблизо. Пеша. Страхотно. Готвя се да се разходя из военна зона. Какво би могло да се обърка? Глава 53. Правя едно кръгче по уличките и виждам богат избор от свободни места за паркиране на Спейн Стрит. Само че няма начин да паркирам на улицата, където е живял човекът, когато убих. Това не би било просто проява на неуважение. Би било чисто самоубийство. Ето защо свивам вдясно по Приор Стрит и спирам в края на Сейнт Рок Парк, малък оазис от зеленина в тази бетонна пустиня. Забелязвам групичка момчета да играят доста грубо баскетбол. Много от тях са облечени в жълто. Направо прекрасно. Преди да изляза от колата, проверявам дали пистолетът ми е зареден, макар да знам, че е. Просто навик, ритуал за късмет, ако щете. Днес ще ми потрябва целият късмет, който мога да си осигуря. Внимателно пъхвам пистолета обратно в джинсите, поемам си дъх и излизам от колата. Като внимавам да остана с гръб към баскетболистите, аз се обръщам и поемам към Спейн Стрит. До тук добре. Оглеждам всяка изоставена сграда, по край която минавам, и търся следи от скорошно посещение на полицията. Например, каса на врата, изтърбушена от таран. Изхвърлен щифт от светлинно-звукова граната на тротуара. Тактическа ръкавица, изпусната в нечия двор. Такива неща. Трудно е обаче да позная кои къщи са изоставени и кои са обитаеми. Някоя може да изглежда запустяла, но вътре да свети или в двора да има детско колело. Друга може да изглежда добре отвън, но прозорците да са заковани с дъски или върху входната врата с спрей да е нарисуван десето римско. Не след дълго стигам с Пейн Стрит. И по кожата ми плъзват мравки. Не защото тук се случи престрелката ни с Грант. А защото тук го издебнах и се втурнах да го гоня в нощта, която промени живота ми и сложи край на неговия. Отърсвам се от нервността и продължавам по улицата, като не спирам да оглеждам всяка постройка за следи от полицейско посещение. Нищо. Почти стигам края на улицата, когато най-сетне усещам нещо. С носа си. Сладкият, плътен аромат на скаридина скара по-креолски. Ме. Явно някой наблизо готви. Някой, който знае какво прави, при това. Букетът подправки уха е доста необичайно. Полицаят в мен иска да продължи, но готвачът държи да разбере повече, особено ако другият готвач или готвачка живее наблизо и е видял идването на ФБР. Ако успея да се сближа с този потенциален свидетел с помощта на храната, може да успея да си тръгна с нова рецепта и нова информация. Душейки въздуха като някаква човешка хрътка, проследявам миризмата към Галвес Стрит, където виждам облачета си в дим да се вият от задния двор на три къщи. Отивам там. Тихо и внимателно прекосявам алеята пред постройката и свивам към задния двор. До скарата стои възрастна афроамериканка. Обръща шишчета с скариди, чушка и лук, и си наника нещо, което звучи като църковен химн. Момче на 3-4 години си играе с купчета на кафявата трева зад нея. Здравейте, добро утро, поздравявам аз възможно най-дружелюбно. Жената спира да наника и ми отправя подозрителен поглед. Изгуби ли се, синко? Не, госпожо. Вървях си по улицата и подуших невероятните ви скариди по-креолски. Умирам да разбера какво сте сложили в подправките. Кардамон. Бахар. Жената ме гледа враждебно, с нарастващо недоверие. Аз надушвам нещо, отбелязва тя. Нещо лошо. Ще броя до три и ще се махнеш от земята ми, преди да се обадя на проклетата по. Госпожо, определено имате остро обоняние и още по-остро зрение, прекъсвам я. Аз бях полицай, но вече не съм. Сега съм в частния бизнес и се опитвам да открия дали полицията е влизала в една изоставена къща наблизо. Шишчетата цвърчат и припукват. Тя стои и се взира в мен с напълно заслуженото подозрение, което обитателите на този и други подобни квартали хранят към белите хора, навлезли в територията им. Моля ви, настоявам. Помните ли да сте виждала нещо такова? Може би късно вечерта? Наистина е много важно. Жената свива устни. Полицията непрекъснато се върти наоколо. Притеснявани. Че и по-лошо. На една съседка момчето и умря от полицейски куршум преди време. Срамота. Замръзвам, но се опитвам да запазя изражението си невъзмутимо. Сега като споменахте, продължава тя, полицията наистина идва в четвъртък. Към два през нощта. Сирените и виковете им ме събудиха. Страшно се ядосах.
докато не видях, че най-сетне са се заели да прочистят свърталището на наркомани на Джонсън Стрит. Най-сетне. Повтарям. Обаждах им се няколко пъти. Проклетото гнездо сякаш се пръкна от нищото. Един ден е празна барака, на следващия разни подозрителни типове влизат и излизат оттам, все едно денонощен бар по нова година. Бинго! Ако казаното от Кънингам е истина, че терористичната клетка се мести непрекъснато, разказът на тази жена се връзва. В какъв смисъл са били подозрителни? Питам. Раби ли бяха? Жената се усмихва широко. Синко, започва тя, изглеждаха като теб. Двама-трима говореха на испански. Но повечето бяха бели. Бели? Толкова за джакпота. Май и това ще се окаже за дъне на улица. Подяволите. Водачът им беше рус, продължава тя. С татуировка на ръката под рамото. Кръг с кръст в него. Племенникът ми каза какво значи. Не е от нещата, които се виждат често тук. Не думай. Изглежда, татуировката е келтски кръст. Често срещан символ сред белите расисти. И твърдите, че тази къща е на Джонсън Стрит. Тя кимва. Благодаря на жената и се обръщам, за да си тръгна. Още нещо, извиква тя след мен. Слагам мляно мускатово орехче на скаридите. И малко кари на прах, да се подлютят. За сладост ливам малко севанъп. Изненадан ли сте? Госпожо. Отвръщам. Нямате представа колко съм изненадан. Глава 54. Никога до сега не съм бил по-нетърпелив да проуча бивше свърталище на наркомани. Връщам се по Галвес Стрит по пътя, по който дойдох, и свивам вдясно на следващия ъгъл. Не бих казал, че чак подтичвам от радост, но определено вървя по-бодро. Когато стигам Джонсън Стрит, забавям ход и си отварям очите на 4. Което в момента не е толкова лесно. Макар да е февруари, луизианското слънце ме кара да се потя. По навик посягам да сваля шапката и слънчевите очила и да попия пота от челото си. Но се улавям на време. Забравих. В момента съм под прикритие. Ако си покажа лицето по тези места, може да си подпиша смъртната присъда. На следващото кръстовище виждам запустяла едноетажна къща с гараж, залепен за нея. И двете постройки са с цвета на гнили яйчени черупки, а боята се лющи на парцали. Всички врати и прозорци са заковани с дъски. Основите се ронят. Предният двор изглежда див и зелен като мочурище. За това място трябва да е говорила жената. Но дали наистина е тайна квартира на терористи, ударена от ФБР? Прекрачвам увиснала част от ръждясалата телена ограда около парцела. Стигам до входната врата. По-точно, стигам до огромното парче шперплът, покриващо входната врата. Когато се приближавам достатъчно, виждам, че шперплътът е много по-нов от гниещите дъски на прозорците, като че ли е бил закован скоро. Пироните, които го придържат към вратата, са лъскави. Касата пък е нацепена от едната страна, сякаш някой е изкъртил ключалката с тактически таран. Да, майсторката на скаридите по креолски определено е права. По-рано пъхнах един къс железен лост в джоба си и сега го изваждам и се заемам за работа. Вкарвам единия му край в цепнатината между шперплата и касата на вратата и натискам. Докато разкова проклетото нещо, ризата и панталоните ми плуват в пот. Оставям шперплата на земята и поглеждам през вратата. Тъмно е и е прашно като входа на изоставена мина. Проверявам пак дали пистолетът ми е в джинсите, включвам джобното си фенерче и влизам вътре. Претърсвал съм безброй наркомански свърталища през годините, но така и не свикнах с тях, всеки път ме полазват тръпки. И този път не е изключение. Щом прекрачвам прага, в носа ме удря тежък мирис на застояло. Сбърчвам нос и продължавам напред, обхождайки всяка стая. Откривам няколко мръсни, разностилни мебели. По пода са пръснати стари вестници и картонени опаковки от пържено пиле. Има и книги. Включително няколко на испански и няколко на арабски. В кухнята по плотовете са натрупани мръсни чинии и чаши. Хладилникът е отворен, а вътрешността му е покрита с плесен. Влизам в спалнята и виждам два матрака по персон и половина, сложени направо на парцаливия килим. Върху тях са нахвърляни няколко възглавници на буци и спални чували. После лъчът на фенерчето попада върху миниатюрна човешка фигура в ъгъл и аз залитам назад. Господи Боже мой! Обхванат от ужас, поглеждам по-внимателно и се успокоявам. Пластмасова кукла. Това пък как се е озовало тук? И защо? Какво, по дяволите,
планират терористите и къде са отишли. Ритвам ронещата се стена от гняв и безсилие и оставям бръзда в нея. След като претърсих този противен и опасен квартал, намерих тайната квартира и обходих всяка стая, изглежда, че ще си тръгна само с нова рецепта за скариди на скара. Подяволите! Чакай! Сещам се нещо. Гаражът. Забравих за гаража. Глава 55. Излизам от къщата и тръгвам по обраслия двор. Страничният вход на гаража е закован с друго парче нов шперклът. Само че предният вход е заключен само в долната си част с ръждясал катинар. Навеждам се и подпъхвам единия край на лоста си под катинара. Настъпвам другия край с цялата си тежест и старият катинар веднага се отваря. Открехвам вратата. Гаражът се изпълва с слънчева светлина, която разкрива помещение, пълно с какви ли не боклуци. По рафтове са наредени кутии с боя, кашони, метален скрап, жици, инструменти. Колко странно. Къщата на практика беше празна. Гаражът обаче сякаш е бил използван скоро. За цех. Влизам вътре, за да огледам по-отблизо, когато ме удре нова миризма, остра и силна. Амоняк. Или хлор. Каквото и да е, със сигурност е в много по-концентриран вид от което и да е домакинско почистващо средство. Мирише на индустриален разтвор. Този тип химикали не се използват за правене на метамфетамини или за разреждане на кокаин. Използват се за бомби. В момента наистина ми се иска още да работех в полицията. Или поне да имах достъп до част от ресурсите на управлението. Да разполагам с екип следователи, които да проверят гаража за отпечатъци, за влакна и за ДНК от пода до тавана. Да вземат проба и да проследят всяко химическо вещество, което намерят. Да сверят откритото с базата данни на агенцията по оръжията, за да видят дали съвпада с други случаи с бомби. Моля се ФБР да прави всичко това. Съдейки по вида на мястото обаче, изпитвам известни съмнения. Вече направо кипя от притеснение. Толкова съм близо. И въпреки това съм крачка назад. Копелетата правят бомби. Страхотно. Къде ще ги? Виждам нещо на мръсния пот и спирам да си задавам въпроси. Следи от гуми. Но странни. Следите от задните гуми са дебели и на голямо разстояние една от друга. Предните са по-тесни и на по-малко разстояние. Няма кола на този свят, която да оставя такива следи. Но има трактори. А тракторите се използват за тегляне на платформите за мърдигра. Коленете ми омекват. Най-страховитата ми теория, изглежда, се потвърждава. Копелетата ще ударят в последния ден на карнавала. Като скрият бомба в трактора, теглещ някоя от платформите. Но на кой парад? Остават още дозина. И коя платформа? Стотици са. А и кой казва, че ще е само една? Исусе Христе. Правя няколко снимки на гаража и на следите от трактор с телефона си. Ръката ми трепери. Предполагам, че все пак е имало полза да дойда чак до тук и да претърся тази къща. Има още толкова много неизвестни. Но поне знам какво не знам. И това ме разтърсва до кости. Глава 56. Мило, казвам с широка усмивка, ти си истинска радост за очите. Не, не говоря с Ванеса. Гледам караваната ни. Напълно възстановена. По-красива от всякога. Нови гуми, ново предно стъкло, изчукана, боядисана. Дори с проверен двигател и сменено масло, за всеки случай. При това тъкмо на време за мърдигра. Макар че след онова, което намерих вчера в онзи гараж, не съм сигурен, че този факт е особено ободряващ. Виждам Марлин да се суети вътре като работна пчеличка през новия ни кристално прозрачен пластмасов прозорец за сервиране. Провиквам се към нея. Мислех, че няма да е готова до другата седмица. От сервиза ми казаха, че няколко от работниците им много си падали по манджите ни, отговаря тя. Работили извънредно, за да я оправят по-бързо. Обещах им, че могат да разчитат на безплатни сандвичи. Качвам се в караваната и оглеждам вътрешността. Леле, предвид ужасното състояние, в което беше, когато я видях за последен път, сега съм направо изумен от промяната. Безплатни сандвичи ли? Възкликвам невярващо. Дължим им вечеря от поне 9 блюда. Марлин ми пусна съобщение, че е взела караваната по-рано от очакваното, още докато бях в Сейнтрък. Каза ми и в коя необичайна част на града я е паркирала. И ми нареди, не ме помоли, а ми нареди, да си довлека задника там на секундата и да й помогна да отвори готвачът убиец. Реших да не споря. Естествено, имам доста по-важна работа.
но имам и алигаторски наденички за запържване и царевична каша с сирене за варене. Щом Дейвид Нийдън може да намери време да управлява 5 гурме ресторанта из целия град и да планира терористична атака, значи аз ще успея да намеря 2 часа за готвене в караваната и ще спра копелето, преди атаката да се осъществи. Въпреки това съм притеснен от намереното в онзи гараж и се изкушавам да пратя снимката с следите от гуми на Кънингам в управлението заедно с подробен доклад. Но какво ще стане, ако ФБР следят имейлите му? Не само, че той ще си навлече неприятности мигновено, но и ФБР ще разбере, че още душа около техния случай. Което е още една причина да стоя в готвачът убиец в момента. Ако от ФБР отделят от без друго ограничените си ресурси, за да следят готвачът убиец и прочутия му главен готвач, значи ще видят, че прекарвам тук 2 часа и ще се успокоят, след което може би ще ме оставят на мира и ще успея да продължа да върша и другата си работа. Днес Марлин е паркирала на хвърлей от кампуса на Тюлейн, на зелена улица, пълна с университетски братства. Вижда ми се странно. Защо избра Бродуей Стрит за официалното ни завръщане, мап? Питам. Единствените хора, които мразиш повече от пияните туристи, са пияните студенти. Тя спира да зарежда с салфетки и хартиени чини и казва. За да изгладим евентуалните проблеми, без никой да забележи. В случай, че новата печка не функционира както трябва. Или новият хладилник внезапно спре да работи. Или храната не е на обичайното високо ниво. Мислиш ли, че шайка гипсирани колежанчета в деня преди Мардигра ще забележат? Можем да ги нахраним с котешка храна и няма да усетят разликата. Кимам и се усмихвам. Както винаги, бившата ми жена има железен аргумент. Вземам вярната си престилка и я закачам на шията си, лапвам една люта чушка и се захващам за работа. Умът ми ври и кипи. Прехвърлям отново и отново доказателствата, които съм събрал. Опитвам се и така и не успявам да реша какъв да бъде следващият ми ход. Скоро обаче познатият ритуал на подготовка на храната ме поглъща, беляска риди, кълцам лук, подправям патешките гърди, режа наситно чесън. Радвам се, че мозъкът ми може да си почине. Мамка му, имах нужда от почивка. Около 40 минути по-късно по тротуара пред караваната се е проточила опашка. Няма да отворим още час. Дори не сме пуснали туит, за да съобщим къде се намираме. Както винаги обаче, някой ни е забелязал и се е похвалил в социалните мрежи. Предполагам, че след няколкодневната липса на готвачът убиец клиентите ни са развили солиден апетит. И тогава чувам нещо. Ръмжащият двигател на мощна спортна кола. Звучи като шума, който чух миналата седмица. Когато Лукас караше напред-назад пред караваната ми, обзет от параноя, че Ванеса може да ни посети за обяд. Невероятно. Такива като него развалят репутацията на задниците. Игнорирам шума и се съсредоточавам върху готвенето. Само че звукът се засилва. И приближава. Тогава виждам как синьото Ламборгини спира с свирене на гуми насред улицата. Не. Не може да бъде. Ванеса не каза ли, че е в Майами цяла седмица? Сега я втасахме. Руни, копеле такова? Чува се арогантен вик. Лукас затръшва вратата на колата и закрачва към караваната. Облечен е в бели панталони и ярко-оранжева тениска с якичка. Аз намалявам огъня на котлоните и излизам навън, за да го посрещна. И, надявам се, да охладя страстите му. Закъснял съм. Ръцете му са свити в юмруци. Челюстите му са стиснати. По челото му една вена тупти така, сякаш всеки момент ще се спука. Почти очаквам от ушите му да започне да излиза пара. Ти си истински буклук, така да знаеш, крещи той. Искаш да чукаш всяка празноглава блондинка в града, а? Хубаво. Обаче стой далече от жена ми. Ванеса. Питам. Не съм я виждал от вечерта в ЛБД. Ти си скапан готвач и още по-скапан лъжец, продължава той. Знам за вас двамата. Всичко знам. Ще го кажа само веднъж. Потвърди ми сега, закълни се, Руни, че нещата между вас са приключили. Или ще се погрижа и двамата да съжалявате. Поглеждам Лукас право в очите. Разкъсвам се. От една страна, искам да го излъжа, да му кажа това, което иска да чуе. Да защитя жената, която той не заслужава. Но същевременно ми се ще да му кажа истината, че се влюбвам в тази невероятна жена и тя няма да остане дълго негова. Сега обаче не е моментът да създавам проблеми. Затова избирам средния път. Лукас, имам си правило, отвръщам.
Никога не давам обещания, които не мога да спазя. Ноздрите на Лукас потрепват. Лицето му почервенява като варен рак. Клиентите ми на опашката наблюдават с възторг представлението, което този мъж изнася. Току-що направи най-голямата грешка в живота си, изръмжава той. Тя също. После закрачва обратно към ламборгинито, влиза вътре и потегля, а тътенът на 10-цилиндровия двигател отеква по улицата. Изпращам го с поглед и клати развеселено глава. Що за абсурдна, банална, празна заплаха. Но пък съм чувал слухове на какво е способен този човек. Може заплахата да не е толкова празна. Оглеждам опашката. Дано шоуто да ви е харесало, казвам им. Готови ли сте за ядене? Доволните насърчителни викове ми оправят настроението, докато се връщам в караваната. Глава 57. Както изключим факта, че съпругът на жената, в която се влюбвам, се появи и заплаши да съсипе живота ми, сутрешно обедната смяна в новата ни и подобрена каравана минава без засечки. Днес ще работим само сутринта и на обяд, тъй като ще мине още ден, преди да заредим пълноценно с продукти. Но смяната минава добре. Новото оборудване функционира. Храната се получава страхотно. Клиентите ни си тръгват доволни. Около обяд обаче започва да не ме свърта. Направо рязко пита да изляза от тук. Да се потопя отново в разследването си. Да продължа да сглобявам парченца от пъзела, преди да е станало твърде късно. Ето защо, след като се заклевам на Марлин да й се реванширам, тя се съгласява да почисти сама. В мига, в който сервираме последния сандвич, аз скачам в колата и потеглям. Целта ми е Лейк Терас. Богаташки квартал на брега на Пончар Трейн. По-точно, целта ми е кичозното имение на Ориол Стрит, което Дейвид Нидън нарича свой дом. В ума ми няма и сянка на съмнение, че този човек знае много повече, отколкото признава. В ресторанта си, заобиколен от телохранители, той отказа да говори с мен. Но тази вечер ще му дам още един шанс. Да си признае. Разчитам ли на признание? Разбира се, че не. Но този път идвам с доста повече от предчувствие. Нося снимката, на която позира до фарзат на събитието, организирано от Crescent Care. Нося и снимката от цеха за бомби в онзи гараж. Нося си и Смит Уесъна, с който никога повече няма да се разделя. Вливам се в I-10. И преди да измина и 2 км, осъзнавам, че идеята е била глупава. Още е рано, но магистралата вече е задръстена. Въздъхвам и облягам изтощената си глава на седалката. Поне не бързам. Дейвид сигурно ще работи докъсно в някой от ресторантите си. Ще се наложи да постоя пред къщата му няколко часа, докато се прибере. Добре, че си нося специалитета на готвачът убиец, сандвич с препечено филе от соми пържени в патешка мас картофки, заедно с зареден с песния iPod и спомените ми за отминалата нощ с Ванеса за компания. Не съм изминал и сантиметър в кошмарното задръстване, когато телефонът ми иззвънява. За Вълка говорим. Ванеса е. Чудя се дали е разговаряла с Лукас. Дали знае, че съпругът ни е разкрил и е дошъл на работното ми място, за да ме заплаши. Дали знае откъде е разбрал той, което, като се замисля, и аз самият искам да науча. Вдигам телефона и я пускам на високоговорител. Здрасти, Ванеса, казвам весело. Какво става? Кейлъб, прошепва тя оплашено. О, Боже, помогни ми! На мига се изправям на седалката. В гласа й има страх. Искрен и дълбок. Ванеса. Питам, вдигнал телефона пред лицето си. Добре ли си? Не. Определено. Не съм. Думите й са отсечени и напрегнати, произнесени на пресекулки между бързи вдишвания и издишвания. Къде си? Какво става? В Сентрал Сити, мисля. Проследиха ме. Удариха ми колата. Накараха ме да катастрофирам. Успях да избягам. Сега се крия. В туалетната на една бензиностанция. Ще ме убият? Ей, ей, забави малко, примолва ми се. Проследи ли са те? Да те убият? Къде се намираш в момента? Тя подсмърча. На път е да се разплаче. На ъгъла на Клейборн и Фелисити. Мисля, че са съвсем близо. Побързай. Бързо поглеждам задръстването, в което съм се натресал. Ванеса, успокой се. Ще се обадя на полицията. Не. Вика тя. Не дай. Не искам полиция. Ела бързо, Кейлъб, моля те. Без полиция? Само аз? Ако вашият живот е в опасност,
Няма ли да искате полицията да пристигне колкото може по-скоро, а не да звъните на любовника си, бивш ченге, който е сам? Обаждането на Ванеса е толкова странно, толкова нехарактерно, че започвам да се чудя дали някой не я е принудил да ми се обади. Може да е Лукас. Или Дейвид. Или някой водач на бандата от Франклин Авеню. Или някой друг. Да е насочил пистолет към главата й. Да използва сценария с безпомощна жена в опасност, за да ме вкара в капан. Господи, в какво ни въвлякох? Но какъв избор имам? Измама или не, тя е в реална опасност. Добре, тръгвам, отсичам. Без полиция, само аз, колкото мога по-бързо. Тя не казва нищо. Ванеса, там ли си? Но линията е прекъснала. Глава 58. От другата страна цари мълчание. Пълно, смразяващо мълчание. Ванеса ли ми затвори? Или някой от нападателите я е накарал да затвори? Заливаме вълна от паника и ме принуждава да се постарая да запазя спокойствие, самообладание и да не реагирам твърде бурно. Макар че пулсът ми е ускорен до небесата, времето сякаш забавя ход. Не ме интересува дали е капан. Жената, в която се влюбвам, е в опасност. И се намира само на няколко километра от мен. Трябва да стигна до нея. Да открия какво, по дяволите, става. И ако това, което ми е казала, е истина, да изпася живота. Но първият ми проблем е как да изляза от проклетото задръстване. Инстинктивно посягам към центъра на таблото, за да включа светлините и сирените. Когато осъзнавам, че, мамка му, вече не разполагам с тях. Затова натискам клаксона. Завъртам рязко волана. И започвам да си проправям път през трите ленти. Газ, спирачка, газ, спирачка. Другите шофьори ми свирят. Ругаят. Показват ми всеки познат неприличен жест. Аз обаче не им обръщам никакво внимание, а си гледам пътя. В мига, в който стигам до аварийното платно, натискам гъста до ламарината. В един момент виждам, че напред по магистралата е станала голяма катастрофа. Изглежда, цялата полиция на Луизиана се е събрала тук. Взимам първия изход, Хауърд Авеню, после с свирене на гуми правя десен завой по Джеферсън Дейвис Парквей. Улицата е кръстена на бившия водач на конфедерацията, ясно доказателство, че колкото и прогресивен и свободолюбив да е Ню Орлианс днес, все още има какво да се желае. Тук движението не е толкова натоварено, затова ускорявам. Трафикът се забавя, когато стигам Уошингтън Авеню кръстено на, е, знаете на кого. Аз обаче отказвам да намаля. Натискам клаксона и въртя волана, промушвам се между коли и камиони, карам, сякаш гоня за подозрян. Държа ръцете си в долната част на волана за по-добър контрол, както са ме учили в академията, и гледам право напред. На кръстовището между Уошингтън и Броуд Стрийт светофарът светва в жълто. Аз ускорявам. Но няма да успея. Натискам педала още по-силно. Натискам и клаксона като полудял и профучавам през кръстовището на червено. Благодаря, прошепвам, когато се справих без катастрофа. За мой късмет, всички полицаи са заети с друго и не се налага да се гоня из тях, за да стигна до Ванеса, защото от тук нататък няма да спирам за нищо на света. Движението отново започва да се сгъстява, затова решавам да се махна от главната улица и да мина по страничните алеи, които водят към сърцето на Сентрал Сити. Недалеч от тук се намира музеят на южняшката храна и напитки, кичозна колекция от предмети на тема, близка до сърцето ми. Наблизо е също и фабриката на Лайденхаймер Бейкинг Къмпани, пекари на толкова пристрастяващ хляб, че е редно да се забрани с закон. Но Сентрал Сити е и квартал, известен с бедността си, отчаянието и широко разпространената употреба на наркотици сред местните жители и сред минаващите от тук за една бърза доза. Да не говорим за убийства и други престъпления. Оставете, че се е заключила в туалетната на бензиностанция. Какво изобщо е правила Ванеса тук? Продължавам да карам по изпъстрените с дубки улици. По край порутени къщи и запустели парцели, картина на бедност и безнадеждност. Свивам по Клеърборн Авеню и започвам да се оглеждам за западнала бензиностанция. Почти съм стигнал. Виждам една нашел, но тя е прекалено чиста и има доста хора. Надолу по улицата зървам друга, на Валеро, но в нея също е пълно с хора. Пресичам Фелисити и решавам, че съм открил правилното място, стара, запусната бензиностанция Гаско. Изглежда затворена, но дали за деня, или за винаги, не мога да преценя. Пред бензиностанцията са паркирани на криво две коли.
Едната е кафя в джип Чероки с вдлъбнатина от удар по предната броня. Може би това е колата, която е изкарала Венеса от пътя? После се сещам, видях кафя в джип Чероки да влиза в онази автоморга миналата седмица, на срещата на терористичната клетка, когато следях фарзат. Мразя съвпаденията. И тогава го виждам, лексуса на Венеса, обърнат на едната си страна на половин пресечка от Гаско, явно са я ударили там и тя е избягала насам. Исусе Христе! Приближавам и виждам, че на бензиностанцията има четирима души с подозрителен вид. Двама от тях стоят на стража до джипа. Другите двама са пред вратата на туалетната и гневно блъскат по нея. Никой не изглежда толкова тъп, че да извади оръжие посред бял ден. Но на хълбоците им зървам красноречиви издутини. Собственият ми 9 мм е още у мен, но не е сега моментът и мястото да го използвам. Ако се замеся в престрелка с четирима души, ще ме натъпчат с улово за секунди. Оглеждам бензиностанцията и започвам да си блъскам главата, за да измисля някакъв начин да изплаша тези задници и да освободя Венеса. Какво мога да направя? И тогава ми хрумва идея. Рискована идея. Не, направо откачена идея. Но може да свърши работа. Ако преди това не изгоря жив. Глава 59. Преглъщам страха си, преди да ме задави, влизам в бензиностанцията и спирам пред една колонка, онази, която е най-близо до групичката. Още преди да изключа двигателя, виждам как двамата, застанали на стража, се напрягат и разменят няколко думи. Приемам, че обсъждат как да подходят към неочакваната ми поява. Започвам да тършувам из буклуците, струпани в конзолата между двете предни седалки, кламери, салфетки, пакетчета захар, запалка бик, монети, стари касови бележки и вземам каквото ми трябва. След това излизам небрежно и заставам пред колонката. С крайчеца на окото си забелязвам един от мъжете да се приближава. Дланите ми започват да се потят, но външно оставам невъзмутим. Изваждам си портфейла и пъхам кредитната си карта в съответния процеп на колонката. Откачам маркуча, натискам спусъка на дръжката, за да потече бензинът, и штраквам щифта, който задържа маркуча в тази позиция. Ей, изгрухтява мъжът. Нямаш работа тук. Затворено е. Какво каза? Питам с дружелюбна незаинтересованост. Без да се взирам прекалено настойчиво, успявам да го огледам, бял, на около 35, бръсната глава, проскубана черна брада, няколко липсващи зъба, врат, изпъстрен с плетеница от татуировки. Не е от типа, с който бихте пожелали да пратите дъщеря си на абитуриентския бал. Казах, че е затворено, повтаря той. Махай се от тук. Просто наливам малко бензин, казвам и му обръщам гръб. Не ме чуваш, приятел, настоява онзи. Качвай се в колата и се махай. Веднага. Само секунда, почти съм готов. Казах веднага. Ако се наложи да повтарям пак, ще трябва. Какво е това, по дяволите? Мъжът свежда поглед към краката си. И установява, че е стъпил в разрастваща се локва от кехлибарена течност, бензин. Изобщо не наливах в резервуара. Оставих горивото да тече по земята. Освен това смачках всички стари хартии, които намерих в колата, на една стегната, лесно запалима топка. Пускам все още капещия маркуч и се завъртам. В едната си ръка държа хартиеното гюле. В другата, запалката бик. Глава 60. Хайде сега всички да паднат на колене с ръце на тила. Провиквам се. Веднага. Или вдигам всичко във въздуха. Мъжът замръзва, осъзнал какво се случва. Очите му се стрелкат насам-натам, вижда как бензинът се разтича около него и продължава да се лее към съучастниците му. Ох, мамка му, промърморва той и посяга за пистолета си. Лоша идея, казвам. Искрата от изстрела може да ни взриви всичките. Тоест, ако аз не възпламеня бензина преди това. По лицето на мъжа се изписва объркване и ужас. Ей, ей, добре, успокой топката, примолва се той и вдига празните си ръце. Залита назад към приятелите си и се обръща към тях. Ей, имаме проблем. Другите трима бързо се усещат, особено когато забелязват горивото, течащо към тях. Единият от двамата, които са застанали пред вратата на туалетната, жилав мъж на средна възраст с мърлява тираджийска шапка, вади неугледен на вид револвер. Аз запалвам хартиената топка и я поднасям напред като факла. Ангъс, не стреляй!
изкрещява първият мъж, размахал ръце във въздуха като шофьор на внезапно повредила се кола, който търси помощ. Чухте го. Викам аз. Сега ще броя до три. Едно. Две. Мъжете разменят няколко думи, които не чувам. Очевидно е, че започват да изпадат в паника. Мислят ме за луд. Каквато е и целта ми. Не им отнема още много време да решат да си плюят на петите. Псувайки под носовете си, никой от четиримата не прави каквото им казвам. Двама се хвърлят към колите си. Другите двама, включително тираджията с револвера, хукват да бягат в обратна посока. Когато се изгубват от поглед, се успокоявам и хвърлям пламтящата хартиена топка на земята. Тя пада право в локвата гориво. И угасва с напълно безобидно съскане. Какви идиоти, мисля си, обхванат от възторг след успеха на маневрата си. Със сигурност са израснали в гледане на екшени. Само че в истинския живот е почти невъзможно да възпламениш бензин по този начин въпреки холивудското клише. Освен това аз избрах дизел. Той е още по-трудно запалим. Радостта ми обаче не трае дълго. Хуквам към туалетната и започвам да удрям по вратата. Ванеса. Кейлъпе. Добре ли си? Тишина. Продължавам да удрям по вратата. Да викам името й. Нищо. Стомахът ми започва да натежава от ужас. Дали изобщо е вътре? Дали е жива? След период, който ми се струва като цяла седмица, чувам ключалката да прищраква. Бавно отварям вратата. Там е. Сгушена въгъла като подплашено животно. Бузите й са набраздени от ивици сълзи и спирала за мигли. Ужасена е, но изглежда невредима. Не продумвам. Гърлото ми така се е стегнало, че не знам дали бих могъл, дори да исках. Приклякам до нея и я взимам в обятията си. Това е най-силната, най-всеотдайната закрилническа прегръдка, която някога съм предлагал на някого. Изпълнен съм с облегчение. А после изгняв. Трябва да хвана поне един от онези гадове и да ги накарам да си платят, особено ако по някакъв, какъвто и да е начин са свързани с атаката на Мардигра. Иди в колата ми, заключи вратите и се обади на 911, заръчва ми и пъхам ключовете и телефона си в ръцете й. Тъй като тя се колебае, аз излайвам, просто го направи. Сега вече няма проблем да се обадиш на полицията. В безопасност си. Ще се върна, обещавам. Преди тя да успее да каже каквото и да било, с което да промени решението ми, аз скачам на крака и започвам да тичам право през локвата дизел към тротуара. Поглеждам наляво и надясно. Колите отдавна са изчезнали. Онзи с бръснатата глава също го няма. Успявам обаче да зърна мъжа с тираджийската шапка, онзи, когато единият нарече Ангъс. Движи се доста бързо. Но изглежда, че е наранен, защото куца. Горкичкият. Като лъв, избрал най-слабата газела в стадото, аз се втурвам в преследване. Профучавам през улицата, като избягвам на косъм удар с микробус. После ускорявам ход. Разбутвам няколко души от пътя си. Заобикалям не един, не двама, а цели трима тинейджери на електрически тротинетки. Настигам го, той поглежда през рамо и едва сега ме вижда. Внезапно обзет от страх, мъжът се опитва да побегне по-бързо. Шапката му пада и разкрива рошава руса грива, но той продължава да куца. Скачам върху него. Обгръщам кръста му с ръце. Събарям го и той пада на циментовия тротуар. Пистолетът му се плъзва извън обсега на ръцете му, когато двамата заедно се приземяваме с трясък, от който костите ми изтракват. Ако все още бях полицай, вече щях да му дърпам ръцете зад гърба, да му нахлузвам белезниците и да му изреждам правата. Вместо това извивам едната му ръка и блъскам лицето му в цимента. Кой си ти, подяволите? Викам. И кой ти каза да нападнеш Ванеса? Той не отговаря. Може би защото пъхти като куче. А може би му е нужно още малко. Насърчаване. Извивам ръката му по-силно, докато не простенва от болка. Забелязвам, че по кожата му има пресни следи от изгаряне. От лакътя надолу и двете му ръце са в плетеница от затворнически татуировки, сред които и една с черен кръст в черен кръг. О, Боже! Онази жена, която печеше скариди на скара близо до тайната квартира в Сейнтрок, ми беше казала, че е видяла наоколо да се навърта рус мъж с точно този националистически символ, татуиран на ръката. Има голяма вероятност това да е същият мъж. Ако бях на твое място, Ангъс, изръмжавам, щях да започна да говоря. И най-сетне той проговаря. Майната ти. Аз си поемам дълбоко дъх. Трябва да остана спокоен. Особено предвид факта,
че е започнала да се събира тълпа от зяпачи. Сигурен съм, че някой от тях всеки момент ще започне да снима всичко с телефона си. Значи трябва да побързам. Какво е станало с носа ти? Питам. Да не е счупен. А? Недоумява той и извръща леко глава, за да ме погледне. Удрям го в носа с основата на дланта си. Хрущялът изпуква. Бликва кръв. А сега?